И така след дълго отлагане най-накрая ще се състои срещата на високо равнище между Европейския съюз и източното партньорство. Какво може да очакваме от нея? Полша какво очаква? Znaczy Polska się bardzo cieszy, że to w czasie polskiej prezydencji. Полша е много щастлива, че по време именно на полското председателство ще се проведе тази среща. Jeszcze wcześniej, kiedy było planowane, że szczyt Още по-рано, когато беше планирано, че тази среща ще се проведе през полското председателство, umówieni z partnerami węgierskimi ние се бяхме оговорили с унгарските ни партньори, че tego szczytu. Полша ще участва в тази среща. Program Partnerstwa Wschodniego ma już 2 lata Програмата на източно партньорство вече е на 2 години i czas, żeby doszło do pierwszego и podsumowania вече е време да бъде направено първото обобщение на този първи етап i wyznaczenia kierunków rozwoju. и да бъдат избрани посоките за развитие. Cieszymy się, że wszyscy wysocy przedstawiciele potwierdzili swój udział. Także Радваме се, че всичките високи представители потвърдиха, че ще участват, również pan premier Borysów. както и премиерът Бойко Борисов. Także mamy nadzieję, że to będzie rzeczywiście bardzo taki Така че се надяваме, че това ще бъде pełen materii szczyt. една среща, която ще бъде изпълнена със значение. Европейския съюз води ли се от опита, който имаше с страните от Източна Европа, които се присъединиха към Европейския съюз, когато подхожда към страните от източното партньорство? Specyfiką projektu Partnerstwo Wschodnie jest Спецификата на проекта Източно партньорство że został zainicjowany przez kraj, który е това, че беше той иницииран от една държава, която е от региона. cieszymy się, że w czasie prezydencji czeskiej Ние се радваме, че по време на чешкото projekt ten председателство stał się projekt, który początkowo był projektem polsko-szwedzkim. проектът, който в началото беше само полско-шведски, стана европейски проект. Ale muszę podkreślić, że w okresie przygotowań Искам да подчертая, че по време на приготовленията на концепцията на източно партньорство wiele korzystaliśmy również z podpowiedzi ние naszych много често partnerów z grupy ползвахме опита на нашите партньори от Вишеградската група. Myślę, że w Unii Europejskiej istnieje pewien podział specjalizacji. Мисля, че в Европейския съюз присъства едно разделение на специалностите. I na pewno kraje, które niedawno И със сигурност държавите, които неотдавна постъпиха в Европейския съюз, са доста по-добри специалисти в региона, за който се отнася тази среща. На фона на арабската пролет се забелязва сега в Украйна една такава засилена подозрителност към усилията на Европейския съюз да я придърпа към своята сфера на влияние. Как се отнасяте към този проблем? Той проблем ли ще бъде? Znaczy nie nazywałbym tego problemu w kategoriach Не podejrzewam. бих нарекал този проблем като подозрителност. Ukraina w czasie pomarańczowej Украина по време на Оранжевата революция jednoznacznie opowiedziała się по еднозначен начин w kierunku Unii Europejskiej. застана в посока на Европейския съюз. Obecnie niedawno miały miejsce wybory na Ukrainie. Неотдавна се проведоха изборите в Украина. Mamy nową sytuację polityczną. Имаме нова политическа ситуация, Ale chyba nikt nie wątpi w to, но мисля, że че никой не се Ukraina съмнява, jest че Europą. Украина е част от Европа. I myślę, że Unia Europejska И мисля, че Европейският powinna съюз dołożyć starań, aby трябва да се постарае тази европейска Украина да се развива. А докъде са стигнали преговорите по търговското споразумение и споразумението за асоцииране с Украина? Z tego co mi wiadomo, ponad 90%
spraw związanych z pogłębioną От това, umową което знам, над handlu 90% от między въпросите, Unią свързани Europejską с i Ukrainą, zostały już uzgodnione. подписването на договора за задълбочена зона за свободна търговия са вече разработени. Także mamy nadzieję, że w ciągu najbliższych tygodni ta umowa zostanie Така че се надяваме, че в най-близките седмици zostaną zakończone. преговорите по този договор ще бъдат завършени. Ważne jest to, że ta umowa jest częścią umowy stowarzyszeniowej. Важен е фактът, че този договор е част от договора за асоцииране между Европейския съюз и Украина. Ambicją polskiej prezydencji jest to, aby pod koniec naszej Полското prezydencji, председателство има амбицията към края на нашето председателство, т.е. в половината на декември, вече да бъде парафиран този договор между Украина и Европейския съюз. А политическата ситуация в Украина в момента оказва ли влияние върху този процес? Naturalnie, sytuacja Разбира се, zawsze политическата ситуация винаги влияе върху процеса на преговори. W czasie lipcowego posiedzenia Rady Unii Europejskiej По време на срещата на Съвета на Европейския съюз през юли się głosy, szczególnie ze strony polityków zachodnich, имаше гласове, особено от страна на западните политици, че преговорите с Украина трябва да бъдат спряни поради задържането на премиера Тимошенко. Nie ulega wątpliwości, że wszelkie sprawy z tym związane powinny zostać dogłębnie wyjaśnione. Без съмнение, всички въпроси, които се отнасят до тази ситуация, трябва да бъдат изяснени много конкретно. Ale polska prezydencja stała na stanowisku, że niezależnie od tej Но полското sytuacji, председателство зае позицията, че независимо от тази ситуация, najważniejszy jest dialog най-важен е диалогът. i jeżeli chcemy przyciągnąć Ukrainę И ако искаме bliżej Europy, да притеглим Украина по-близо към Европа, również w trudniejszych sytuacjach. трябва да говорим с нейните представители също така в трудни ситуации. Polscy politycy odbyli wiele rozmów w Kijowie. Полските политици проведоха много разговори в Киев. Rozmawiali z ukraińskimi przywódcami, nie tylko premier Tusk i С украинските представители говориха не само премиера Туск, президента Комаровски и министър Шикорски, ale również prezydent Komorowski. но също така президента Комаровски. От подготовката на срещата до момента става ясно, че като че ли Украина ще бъде в фокуса на тази среща. Така ли е? Znaczy, to spotkanie jest poświęcone 6 krajom. Тази среща ще бъде посветена на 6 държави от източното партньорство. Te kraje znajdują się w różnym stopniu Тези procesu държави zbliżania са на различно ниво в процеса си на приближаване към Европейския Więc съюз. może powstać wrażenie, że rzeczywiście w centrum uwagi jest Ukraina, Действително може да се появи едно впечатление, че в центъра на вниманието е Украина, ale to właśnie ze względu na to, że jak gdyby proces zbliżenia но причината за това е, че процесът на приближаване към Европейския съюз е на по-високо равнище. Ale na pewno chcielibyśmy w miarę szybko rozpocząć również negocjacje. Но със сигурност ние бихме искали възможно най-бързо да започнем преговорите с Грузия, с Молдова. Wszystko to jest kwestią pewnego procesu, który Всичко musi това е въпрос на един процес, trwać, rozwijać. който трябва да продължава и да се развива. А как очаквате Русия да реагира на тази среща? Znaczy, szczerze powiedziawszy, nie za bardzo rozumiem to pytanie. Честно казано, този въпрос не ми е особено ясен. Od początku, kiedy zaprezentowaliśmy partnerstwo От wschodnie, началото, когато ние представихме източно партньорство, również w kontaktach z Moskwą, също така в контактите с Москва, podkreślaliśmy, że projekt ten nie jest wymierzony przeciwko Rosji. ние подчертавахме, че този проект не е срещу Русия. Interesem każdego kraju, każdego ugrupowania jest
posiadanie В интерес на bezpiecznego всяка една sąsiedztwa. държава, на всяка една организация е да има съседство, което няма опасност. Sąsiedztwem Unii Europejskiej to są Съседство kraje на Европейския Partnerstwa съюз Wschodniego. са държавите от източно партньорство. I chcemy, żeby mieć w nich dobrych partnerów i do biznesu, И ние i искаме do да виждаме в тях добри партньори, kontaktów. както по отношение на бизнеса, така и по отношение на развитието на близки контакти. Какъв може да бъде подход към Беларус в момента, защото в крайна сметка тази страна си е авторитарен режим? Znaczy sytuacja na Białorusi jest rzeczywiście dosyć specyficzna, Ситуацията в Беларус действително е доста специфична, ale Polska zawsze stała na stanowisku, że но Полша винаги е заемала również w позицията, trudnych sytuacjach potrzebny jest dialog. че дори в трудните ситуации трябва да има диалог. Także również w czasie polskiej prezydencji w Grupie Wyszehradzkiej Така че също по време на полското председателство във Вишеградската група w 2009 roku през 2009 година zainicjowaliśmy dialog właśnie między Ministerstwami Spraw Zagranicznych. ние инициирахме диалог между Министерствата на външните работи на държавите от Вишеградската група и Министерството на Беларус. I podobnie teraz na szczyt Partnerstwa Wschodniego został zaproszony minister spraw zagranicznych Białorusi. И по подобен начин сега на срещата на източно партньорство беше поканен премиерът на Беларус. Може да се каже, че почти няма страна от шесте от източното партньорство, в които да не са в конфликт или една с друга, или с трети страни. Какво може Европейския съюз да направи, за да избегне да помогне тези страни да преодолеят тези конфликти? Znaczy to jest jedna ze spraw, o której przed chwilą mówiłem. Това е един от въпросите, за които току-що говорих. Диалог, диалог и още веднъж диалог. Niedawna historia Europy Środkowej Неотдавнашната история на Централна Европа pokazuje, ile napięć było w naszym regionie. показва колко много напрежение имаше в нашия регион. Kraje, które uczestniczą w projekcie Partnerstwa Wschodniego, Държавите, които са част от проекта на източно партньорство, jak gdyby w pewnej fazie wstecz w stosunku do naszego regionu. са едно ниво назад по отношение на нашия регион. Także Unia Europejska może być pewnym stymulatorem dialogu. Така че Европейският съюз може да бъде един вид стимул за преговорите с тези държави. Poza tym uruchamiając różne projekty pomocowe, wzmacniając Освен това, когато започваме едни проекти, помощни проекти, wzmacniając tak zwane społeczeństwo obywatelskie, и като укрепваме така нареченото гражданско общество, może przyczynić się do zmniejszenia napięć w regionie. можем да помогнем за намаляването на напрежението, което присъства в региона. Pomagając w modernizacji systemu prawnego, Като помагаме за модернизирането на правната система, może pomóc w demokratyzowaniu tych społeczeństw може да помогнем за демократизацията на тези общества. i w ten sposób właśnie może budować bezpieczne sąsiedztwo. И по този начин именно може да се подсигури едно безопасно съседство. A być może w przyszłości te kraje również staną się członkiem naszego. А може би в бъдеще точно тези държави ще станат част от нашата общност. Според вас, губи ли Европейския съюз своя образ на оазис на демокрацията, на просперитет, заради кризата в еврозоната, заради някои проблеми с новите страни членки, като България и Румъния, защото вече се чуват такива коментари. Европейския съюз какво ще ни дава съвети при положение, че те самите имат проблеми? Sytuacja w chwili obecnej nie jest najlepsza. Ситуацията в този момент действително не е много добра.
Pokazuje, że być może w momencie, kiedy Тя показва, че може би в момента, в който е била създавана зоната евро, nie wszystko było do końca przemyślane. не всичко е било обмислено по най-добрия начин. Ale zapewne pamięta Pani tamten okres wprowadzenia. Но вие сигурно помните онзи момент, когато беше въвеждано еврото и огромният ентусиазъм, с който то беше посрещнато във всички държави. No, w tej chwili Europa trochę płaci cenę tego entuzjazmu. В момента Европа плаща цената на онзи ентусиазъм. Ale z drugiej strony, obserwując falę imigrantów, które Но от друга страна, когато виждаме вълната от емигранти, които все още пристигат в Европа, widzimy, że Unia Europejska jest ciągle виждаме, че Европейският съюз все още има голяма притегателна сила. Ja bym nie mówił, że tutaj jest jakieś rozgraniczenie między sytuacją. Не бих казал, че в момента има едно разделение между ситуацията в старите и новите държави членки в Европейския съюз. Które kraje generują problemy. Кои държави генерират проблеми? Bo na przykład mówiono, że największe problemy ekonomiczne. Защото, например, се казваше, че най-големите икономически проблеми имат новите държави членки на Европейския съюз. Ale w zeszłym roku okazało się, że jedynym krajem. Но миналата година се оказа, че единствената държава, която имаше вътрешен продукт с положителен напредък, беше Полша. I również inne kraje, nowi członkowie Unii, łatwiej sobie. И също така други държави, нови членки на Европейския съюз, по-лесно от другите се справяха с трудната икономическа ситуация. Także myślę, że to już powoli przychodzi czas, żeby zapominać o podziale. Така че мисля, че малко по малко настъпва времето, когато трябва да се забравят старите разделения в Европейския съюз. Благодаря ви. Dziękuję bardzo. Благодаря.